тя никога не е планирала да стане магнат в козметичната индустрия. През 1998 година тя е финансов мениджър в Лондон, работи усърдно, следва правилата. И тогава, за една нощ, всичко се променя. Тя е съкратена. В началото го усеща като провал. Но има два избора – да позволи този момент да дефинира или да го използва, за да се преоткрие. С едва 20 000 британски паунда спестявания и без инвеститори, тя решава да направи най-големия скок в живота си. През 1999 година основава Ardell, луксозна марка за грижа за кожата с една смела мисия – да изпъкне на пренаситения и неприветлив пазар. Още от първия ден тя знае, че трябва да бъде различна. Създава продукти с дръзки имена като Snake Serum и Deadens Blood и проектира опаковки, които не са просто красиви, те са силни, въздействащи. Тя иска жените, когато видят нейните продукти, да почувстват увереност, неустоимост и безапелационна сила. И да тя поема рискове. На Лондонската седмица на модата застава под прожекторите с жив питон, увит около ръката и прошепва на публиката. Вярвате ли в малко змийска магия? Този момент извежда Ardell на кориците на списания по целия свят. Но зад ефектността стои стратегия, автентично разказване на истории, постоянна видимост и изграждане на значими партньорства. Тя не спира до тук. Отваря лабораторията си за бъти редактори, стартира подкаст с водещи дерматолози и сключва партньорства с Harrods и Sephora, още преди други да повярват в нея. Всяка стъпка е за изграждане на доверие, за изграждане на бранд и за изграждане на смелост. През 2013 година тя стартира Nippy Fab, за да достигне до по-млада аудитория. Прегръща социалните мрежи, когато други ги отхвърлят. Кайли Дженър става една от първите посланички на марката и изведнъж Nippy Fab придобива култов статус. Но тя не изгражда само брандове, тя изгражда вяра. Написва How to be an overnight success, за да сподели истината. Моменталният успех изисква години работа, трудности и устойчивост. Книгата става бестселър и отваря вратите да вдъхновява други жени. Ето истината, която тя научава. Успехът не изисква перфектно CV. Той изисква яснота, увереност и смелост да бъдеш специфично и безапелационно себе си. Нейното пътуване от съкратен служител до създател на глобална империя в грижата за кожата, автор и лектор доказва едно – искри не е нужно да бъдеш всичко за всички. Нужно е да имаш смелостта да бъдеш себе си. Затова, ако някой стои на кръстопът, ако е срещнал отказ или се усъмнил в пътя си, нейната история остава пример. Със смело разказване на истории, автентично лидерство и вяра във визията си може да се създаде нещо, което светът никога не е виждал досега.